Стит и приятелката му от ледена епоха. Мини картини. Тази двойка определено има страхотно чувство за хумор, защото това е изключително забавна картина. Напоследък ме поръчвате се повече анимационни герои и то най-разнообразни и аз много се забавлявам в процеса, а крайният резултат никога не разочарова. За мен изкуството трябва да е преди всичко забавно и да те кара да се усмихваш. Толкова много картини за двойки, ама тази май ме е любима. Като цяло ми поръчвате все по-интересни неща и много се забавлявам докато правя тези поръчки. Затова не спирате да ме поръчвате и аз няма да спра да ви радвам. Виждам, че много от вас ми пишат тук за поръчки, но тук няма как да поръчате, тъй като TikTok не позволява изпращането на снимки. Инстаграма ми е CatArt, там може да ме пишете или в крайен случай във Facebook. Този тип картини често пише инициали, но този път реших да са оригинални от ледена епоха. Та-да! Буквичките станаха 1:1. Старая се да се приближава максимално до оригинала и съм доста доволна от резултата. Харесва ли ви и бихте ли си поръчали такава картина? Напишете ми в коментарите и до нови срещи!